Здравейте, сега играя Mountain Blade Warband и реших да снимам на Наполеон Кларс един ден матч. Тук всички се бием. Малко съм позабравил да игра. Нищо. Бих ли някой? Не. Аре бе! Мри бе! Мри бе! Неков ме уби коня. И то го цапнах. Така. Леле, каква гърмява. Гърмелица. Уй, то ме атакува, аз не го виждам. Ес, цапнах го. Айде бе! И добре. Браво! Загинах. Щето. Така. И къде ме изпрати? Къде отива бе? Дай се връщам, там е боя. Аре ма! Скачай! Скачай бе! Ох. Нещо много лаги. Нищо. Аре бе! Това е шилно, защото има много играчи. Ох, и аз слеза. Това как ме гръмна. Аре, още ще се побия. И яла. Тук става голям лак. Yes. Yes. И този гина. То докато зарежда. Тук не трябва не е хубаво да си такъв стрелец. Да стреляш. Защото някакъв с кавалерия ще убие веднага. Като презареждаш. Аре, толкова го цъпнах. Айде. И това. То няма заредение. Ес! Не зареде. Но мисля, че ще ме. Ес! Леле, маля, аз ги пушвам и ги трепам. Аре! Не! Убиха ме!